Прелюбодейство, размяна на съпруги, изневяра и развод. Дейвид Уилкърсън, 1 септември 1977 година Води се ожесточена медийна война, насочена към разрушаването на християнския дом. Сатана се стреми да потопи всеки брак, да раздели всяко християнско семейство и да унищожи постановеното от Бога. Верни, докато смъртта ни раздели. Телевизионните сценаристи и авторите на статии и списанията са предприели безмилостна атака спрямо старомодната идея да останем верни един на друг. Според тях всеки брак се нуждае от външна фера и бракът може да стане по-здравословен, когато съпрузите имат странична връзка. Те искат да повярваме, че всеки мами по-малко, че е нормално да бъдем раздвоени между двама любовници. Предободейството, размената на съпруги и измамата са толкова разпространени сега, че дори не реагираме на тях. Натиска да мамим партньора си става все по-силен дори в християнските среди. Как е възможно Бог да одобрява начина, по който много християни днес изоставят своите половинки чрез разделяне и развод? Хиляди християни, включително и много служители, са се затичали към съдилищата за развод, напускайте оброците си, за да подхванат взаимоотношения с друг мъж или жена. Разводът не е по-греховен днес, отколкото плюенето на улицата. Тези, които прекратяват брака си, говорят за несъвместимост, за това, че бракът не може да бъде изцелен, че всяка любов си е заминала, че ще е по-зле за тях и за децата, ако останат заедно. Те не искат да правят компромиси със своята личност. Често това е причината. В малък брой случаи разводът е неизбежен. Но според моите наблюдения, 9 от всеки 10 разведени мъже или жени се вижда с някой друг скоро след и дори по време на развода. Разводът е начин да се изостави стария любовник за сметка на новия. И много често вторият брак не е по-добър от първия. Съветва съм много хора, които са признали, че вторият и третият брак са били дори по-зле от първия. Тези, които са се запътили към развод, трябва да се огледат наоколо и да зададат няколко въпроса на тези, които вече са поели по този път. Само малцина са щастливите с втори брак. Обикновено е като скачането от горещия тиган в огъня. Разводът е като еднопосочна улица. И живота с друг партньор едва ли може да даде трайна радост и мир. Когато двама разведени хора се омъжат един за друг, обикновено това е единство между двама губещи. Те внасят във втория си брак купче на неразрешени проблеми. Разводът и повторният брак не са истинския план на Бога и само тези, които са невинни жертви, намират щастие в сил с друг човек. В някои случаи, в които разводът е неизбежен и тези хора повторно се женят в Божията воля. Но дори и тогава двамата партньори трябва допълнително да работят и да се молят усърдно, за да продължат любовта и радостта си. Но те са изключени от правилото. Ужасно срамно е, че много християни, които твърдят, че Христос може да изцели и че Бог отговаря на молитви, не могат да приемат или да повярват в изцелението на брака им. Обеден съм, че ако двама души наистина искат да направят брака си да работи и тайно не желаят друг човек, много малко е възможно положението им да е безнадежно. Сърцето ми е съкрушено, когато виждам толкова много красиви домове да се разделят. Ужасяващо е, когато съпрузите се разделят, особено тези, които са били считани за пример. Именно сега имаме множество разделени и разведени християнски двойки. И всички експерименти изследват проблема, опитвайки се да разберат защо всеки втори брак сега завършва с провал. Обикновено съпругът и съпругата се мамят един друг, защото те вече не си комуникират или защото са се разделичили един от друг. Но днес ситуацията не е такава. Съветва съм няколко съпрузи и съпруги, които твърдят, че са дълбоко влюбени в своите партньори, с които комуникират добре, които изпитват сексуална наслада с тях, но които са уловени в тайни странични връзки. Те не могат да ме дадат причина за това, защо са се обърнали към друг човек, а само ми казват просто се случи. Овлякохме се заедно, започнахме да споделяме един с друг и тъкмо започнахме да градим уважение един към друг. Обичам този, за когото се ожених, но имам толкова голямо уважение към... Има голяма разлика между бройкаджията и покаялия се прелюбодеец. Бройкаджията има афера и я е прикрива. Гордее се с нея, вкусва от тайната и примамливост и не показва никакъв признак на вина или тъга не се притеснява от риска да бъде уловен в прелюбодейството си. Той играе на руска рулетка с страста. Тайни места за среща, приглушени телефонни разговори, командировки, кодирани бележки и поздравления и безкраен ни от отложи и измама. Когато е в църквата, той действа така, сякаш всичко в живота му е чисто и свято, прогонва всяко изобличение от святия дух. Предал се я е на лъжа, бидейки убеден, че аферата му е различна и че Бог разбира нуждата му да бъде с някой друг. Мамещата партньора си съпруга играе същата игра, но тя обикновенно компенсира значително повече вината си, като е свръхлюбезна и любвеобвилна към съпруга си. Съвсем различно е когато съпругът или съпругата са уловени в капана на сатана без тяхното знание и желание. Съжалеващия съпруг или съпруга намразва компромиса, плаче, изпитвайки вина и постоянно се моли за сила за победа. Изпитва срам за това, че е огорчил Святия Дух. Има страх от излагане на показ на станалото, но има и нещо повече от това – страх от нараняване на децата и приятелите му. Докато мамещият бройка Джи оправдава това, което върши, съжаляващият прилободеец вика от дълбочината на душата си «О Боже, избави ме от капана на сатана! Изпълни ме с святост! Очисти ме! Освободи ме! Нека никога повече да не опозорявам Твоето свято име!» Мъж, който наскоро беше уловен в компроментираща по ситуация, ми каза Мога да се обзаложда, че почти всеки съпруг или съпруга са били в прегръдките на друг човек. Не мога да се представя някой тайно да не е целувал друг мъж или жена. Друг мъж със същия проблем ми каза не мисля, че днес са останали истински щастливи бракове. Всеки си има проблеми и затова толкова много хора търсят някой с когото да поговорят. Те искат да бъдат разбрани. Жената иска някой да й казва, че тя все още е привлекателна, тя търси нежност. Той иска мир и тишина и малко повече вълнение и романтика. Когато всички съпрузи и съпруги живеят с тази нужда, тя става взривоопасна. Това довежда до афера. Вярвам, че Исус все още прощава на съжаляващият прелюбодеец. Той не позволи на никого да хвърли камъни или обвинение срещу ловения в прелюбодейство ако този човек покаже желание за покаяние и иска да не се грешава повече. Срещнах се с един евангелизатор на самолета от Торонто за Далас. Този известен брат седна срещу мен, цело на младата си секретарка и спи коктейл след коктейл. Аз скочих на крака, колениче до него и го смъмрих с истинска християнска любов. Той беше шокиран. Обещах никога да не издавам прелюбодеянието и пиенето му. Стига той да напусне жената и бутилката и се върне от дома при съпругата си и помоли Бог за помощ. Той се разплака и ми благодари, че проявявам такова разбиране към него и му прощавам. Две седмици по-късно той е напусна съпругата си, тръгна с младата си секретарка и продължи своите пиянски и прелюбодейски навици. Човекът все още пътува, проповядва и живее в грях. Но най-лошото от всичкото е, че се гордее с греха си той се хвали. Защо да се притеснявам? Правя всичко това, откакто се спасих. И преди се е случвало. Няма нищо нередно. Имам си своите големи физически нужди. Бог е с мен, той ме разбира. Не, това не може да стане. Бог не разбира такова богохулство. Ние трябва да възстановим всеки пад на брата и сестра в Христос, стигате да се покаят и да желаят да променят пътищата си. Но никога не бива да сме снисходителни и да утешаваме тези, които се гордеят със сексуалния си уклон. Аз и всички мои приятели служители не сме имунизирани от изкушението да проявим невярност прямо брашните ни партньори. Дори пасторите на най-големите ни църкви, нашите най-уважавани евангелизатори, най-светите от Божите служители, всички те са способни на такива приключения. Сатана е решен да измами избраните, сами избрани от Бога, а ние трябва да внимаваме, когато мислим, че стоим, за да не паднем. В момент на слабост, всеки християнин може да се подаде на примамливия чар на друг човек. Но не бива да постъпва така, защото Христос има силата да ни държи верни. Стига да искаме, има предостатъчно сила и кораж на наше разположение, за да се съпротивим на всяка съблазън. И най-важното от всичко е, че трябва да мразим всяка мисъл на блудство и прелюбодейство. Трябва да гледаме на нея като рак, който унищожава всяко свято нещо. Справедливо съм възмутен на опита на дявола да разруши християнския брак. Искам сериозно и многостранно да разгледам този проблем. Нека да спрем всички лъжи и играенето на играчки и да стигнем до същността на проблема. Ако имаш проблеми в брака си, по-добре слушай внимателно. Това, което ще кажа, се отнася за истинските последователи на Исус. Един ден попитах Бог в молитва, защо толкова много служители, защо толкова много очевидно богоугодни хора, включително евангелизатори, пастори, ключови миряни, напускат своите съпруги и се влюбват в други, нови жени. Защо се развеждат и живеят в прелюбодейство? Защо се умножават хилядите християни, които се отказват от браковете си, като се разделят и развеждат? Какъв е отговорът? защото са се стремили да угодят на себе си, вместо да търсят славата и праведността на Отца. Исус каза, който говори от себе си, търси своята си слава, а който търси славата на онзи, който го е пратил, той е истински и в него няма неправда. Йоан 7.18 Кръшкачите не само не търсят Божията слава. Те не са погълнати от желание да угодят само на него. Не. Те предпочитат своята си слава. Да угодят на себе си. Исус по същество каза, трябва да останете верни на оброците си. Така у вас няма да има желание за прелюбодейство, за развод, няма да има несправедливост във вас, ако наистина искате само моята слава. В днешно време всичко за мен е мое. Моето удовлетворяване, моят растеж и развитие, моята нужда от реализация, моята самота, моето разочарование и празнота, моят купнеж, наистина да разбирам някого. Всичко е себецентрично. Всичко е фокусирано върху нуждите на нечие его. Това, което Бог мисли, е второстепенно. Това, което носи слава на Бога, е подчинено на това, което носи щастие на човека. Никакво извървяване на втората миля. Никакво връщане към първата любов след покаяние и промена. Никакви стремежи. Никакво отричане на егото. Никакъв усет към нуждата на другия. Никакво изоставяне на егоистичните нужди. Всичко е, дай ми това, от което се нуждае, за да съм щастлив, независимо какво ми струва. Станали сме толкова горди и себеустремени. Тази гордост е толкова силна днес, че някои двойки съществуват само един за друг, в един жив ад. Само защото са твърде горди да се разделят. И ако единят от партньорите се тръгне, другият често се чувства наранен само заради гордостта си. Когато тя се тръгва, неговата гордост е наранена, защото той си мисли, че хората ще го считат за провал. Какъв срам! Далеч от тази смърдяща гадост! Далеч от тревогата за това, какво хората ще кажат! Трябва да кореничим и да помолим Бог да ни прости, че дори сме си помислили да избягаме от браковете ни. Да, съпрузите наистина мамят. Те бягат от съпругите си. Някои от мъжете са хомосексуалисти и разводът е единственият изходен път. На съпругите им писва и си тръгват. Те се увличат по други мъже и си тръгват. Местят се в собствени апартаменти и се опитват да се справят сами. Но истинската трагедия е, че 95% от тази глупост може да бъде спряна. Голяма част от разводите никога не бива да се случват. По-голяма част от тези, които са били замислени, трябваше да се спрат. Как? Като започнем с теб, господине, ако все още обичаш жена си и не участваш в тайна афера, ако искаш да се промениш и да бъдеш мъжа, който Бог иска да бъдеш, ако искаш бракът ти да продължи, ако си изоставил всички тайни грехове, тогава застани сам с Бога и управи взаимоотношенията си с Него. Проблемът ти не е съпругата ти, а слабото ти взаимоотношение с Твоя Спасител. А ти, госпожо, не вярвам, че Бог ще приеме извинението ти, че повече не Го обичаш вероятно се изоставила някъде назад първата си любов във всичката агония и рани. Но Бог каза, помни, е как си приел и си чул и пази го и покай се, и тъй, ако не бодрствуваш, ще дойде като крадец и няма да знаеш в кой час ще дойде върху теб. Откровение 3.3 Втората ви любов един към друг ще бъде по-силна от първата. Има първа и втора любов. И втората винаги е по-добра. Нищо не е мъртво когато служим на креативен Бог. Ти мамиш партньора си. Обичаш ли някой друг? Ако не, остани сам с Бог и поправи личната си комуникация. Първата ти любов към Исус беше заместена с нещо друго и затова всичко друго в живота ти не е на фокус. Не е нужно да отидете през съветник и да разисквате с него миналото си. И двамата е нужно да се смирите и отделно да отидете при Бог, като го помолите за подновена любов към Исус и ново усещане за Неговата святост и праведност. Човек не поправя взаимоотношенията с останалите само като изговаря неща. Не, трябва всичко да се измоли, докато нищо не остане, освен желание да се угоди на Бога. И Бог каза, мрази развода, нека няма развод. Малахия 2.15 Бог го мрази и ти също трябва да го мразиш. И ако бракът ти наистина е безнадежден, тогава след като си извършил всичко, застани в покой и нека той да насочва всичко. Вземи двама прекрасни души мъж и жена. Постави ги пред събранието. Обгради ги с плачещи, молещи се светии. Нека те да пеят, да проповядват, да се молят, да се покланят с останалите. Но ако тези двамата не изоставят стандартите си, ако се отдадат на страстите си, ако са станали прелюбодейци пред Божиите очи, то тя е проститутка, а той блудник. Дори говоренето на езици няма нищо да промени. И ако продължават да се гордеят с греха си, да го крият и да се отнасят така, сякаш никой не знае или никога няма да разбере, ако нямат срам, внимавайте. Бог ще ги постави пред всички хора и ще направи спектакъл с тях. В крайна сметка Бог ще покаже на всички това, което те правят. Ако Божият народ изисква само две много силни обещания, Прелюбодейството и разводът може да бъдат избегнати. А на онзи, който може да ви предпази от препъване и да ви постави непорочни в радост пред своята слава, Юда 24. Защото за Бога няма невъзможно нещо. Лука 1:37.